тестване на Bandicam за запис на GW2 изображение на логин екрана без промяна с кодек MPEG-1, който до сега даде най-малък размер на файла с запис на звук от външен източник и звук от играта за проверка на качеството на смесване. Ще видим дали този файл ще може да се качи в YouTube. Предполагам, ще може, но казва да не.